Здравейте, приятели! Тук съм, за да ви представя една инициатива на община Царево. Бъди като тях. Днес се намирам на територията на пожарната в град Царево и ще ви представя един много интересен човек, началника на пожарната Кирил Киряков. В момента сме в кабинета на господин Киряков. Искам лично да му благодаря, че отдели време да разговаряме и да ви попитам какво ви вдъхнови да станете пожарникар? В началото аз искам да благодаря за интереса, който проявявате към мен. Това е интерес, аз така го разбирам, към всички колеги и работата въобще на колегите от районната служба. Може би ще разочаровам мнозина, аз не съм търсил тази професия, не ми е била детска мечта, така да го кажа, може би съвсем случайно навлязах в тези среди, така младежки избор, въобще на реализация, обичах инженерните специалности, обичах математиката, но в последствие се оказа моя съдба и не съжалявам за това. Как насърчавате чувството за екипна работа и приятелството в вашия екип? Бих искал да кажа, че екипността е основна част в нашата работа. Всеки един пожарникар зависи от другия. Единият пази гърба на другия, ние сме малък колектив, така че аз проявявам така изключително отношение към сплотяване на екипността и много държа на това и се гордея, че сме го постигнали. Ние сме една от малките служби в региона с много сплотен колектив. Най-малкото всички са местни, това винаги съм се стремял, колегите да са от района, да са местни момчета, за да могат да бъдат винаги на линия и екипа да се сплотява. Това е много важно за нас. Какъв съвет бихте дали на човек, който би искал да се присъедини към професията пожарникар? Че е една достойна професия, професия, в която би се гордял, професия, в която присъства много екшън, професия, която все още е оценена от обществото, тъй като ние оказваме някаква помощ, разбира се, на гражданите, така че толерирам избора на младите хора. В момента в община Царево върви кампания за набиране към доброволческия отряд. Това е доста добра инициатива. С какво би бил полезен този отряд на пожарната служба в Царево? Изключително добра инициатива. Аз се толерирам много отдавна. Познавам работа на доброволците почти в цял свят. Ние всички бяхме свидетели на тежки събития, които се случиха в нашия район. Просто службите в момента са с ограничен състав и при едни такива по-обемни, по-големи събития и катаклизми трудно бихме могли да свършим цялата работа. Там е място на доброволец. Организирания доброволец, застрахования доброволец, обучения доброволец, който да помага в такива екстремни ситуации. И накрая да ви попитам, кой е най-удовлетворяващия аспект на работата ви като началник на тази служба? Като ръководител на службата ви? Тук мога да бъда категоричен, особено след събитията тази година, когато колегите, наред с събитията в нашата община, участваха интензивно в масовите горски пожари, погасяването им в целия регион. Споделянето на ръководството на дирекцията, както и на останалите колеги, че там, където отиде екипа на районна служба Царево, те са били спокойни, че работа ще бъде свършена. За мен беше сигнал и показател, че нашите колеги изпълняват изключително професионално своите действия. Искам искрено да ви благодаря, да ви пожелая по-спокойна работа и по-малко инциденти за бъдеще и все така да се срещаме по хубави поводи, положителни. Благодаря ви аз, че така поведохме вашата инициатива. За нас и за всички мои колеги е изключителна чест. Благодаря ви аз. Пожарната не е само сграда. Тя е символ на безопасност и отговорност. Тя стои като фар на надеждата, обслужвана от мъже, които се грижат за нашия живот и защитават нашето имущество.